Само за няколко дни три бременни жени от Бургас са потърсили закрила от домашно насилие в Центъра за превенция срещу насилието там. Една от тях е загубила бебето си, а другите две жени са прегледани от лекар, за да се установи дали е имало опасност за тях и плода им. Само днес районният съд в Бургас гледа две мерки за неотклонение по закон за домашното насилие. Да видим обобщението на Георги Манев. Районната прокуратура в Бургас поиска постоянен арест за този 28-годишен мъж, отправил закана за убийство спрямо бременната си в седмия месец приятелка. Искахте бебето си ли да убиете? Престъплението спрямо 23-годишната бременна жена било извършено на 1 август. За него законът предвижда наказание до 6 години затвор. Се е заканил с убийство на своята бременна приятелка, с която живеел на семейни начала от около година и половина, казвайки, че ще я убие. Едновременно с това и нанася удари в областта на главата, блъскал я и я влачил. Обвиняемият вече е с присъда за нанасянето на средна телесна повреда, но служебният му защитник днес разказа друго. На мен той обяснява, че не е вярно твърдението на пострадалата, че по-скоро обратно тя го е нападала и дори ми показа удраскване по шията. Упълномощеният от обвиняемия адвокат отказа да го защитава в съда. Защото имам морални съображения за това. Майка съм, жена съм и в този смисъл няма как да осъществя защита за сега. Бъдещата майка е потърсила подкрепа за издаването на ограничителна заповед в кризисния център в Бургас. Знаем, че е била физически малтретирана от съжителстващото лице и с удари нанесени в областта на корема. Още две бременни жени са потърсили закрила през последните дни. Една от тях, за съжаление, е загубила плода си. Една жена имаме, която е в седми месец, тя е добре. И още една имаме, която също е била удрена в корема, но в момента е добре прегледана от специалисти. Тя и плода и са добре. Районният съд в Бургас постанови постоянен арест и за 45-годишния бургазлия, който в сряда сутринта преби съпругата си и баща й пред очите на 16-годишната им дъщеря. Защо ударихте съпругата си? За новините на Нова, Цеца Алексова. И така, депутатите от правната комисия пък вчера се събраха на извънредно заседание. Знаете, това беше водеща тема. Решиха да увеличат на 8 години затвор присъдата за нанасене на средна телесна повреда. Същевременно те отмениха и мярката пробация за причиняване на лека телесна повреда. Предложението бе на ГЕРБ и ДПС. То бе прието с 19 гласа за, нямаше против и въздържал се. Минимум 3 месеца затвор. А на първо четене в ресорната комисия приеха и законопроекта на Възраждане, именно за тези минимум 3 месеца затвор при нанасене на лека телесна повреда. Предложението беше гласувано с 16 гласа за. Само 3 членове на комисията са били против по време на вчерашното заседание. Всичко това обаче ще влезе в пленарната зала още в понеделник, в извънредното им заседание на депутатите, така че дискусиите продължават. Но от тук нататък, на къде тръгват и народните представители с законодателните мерки, как обаче ние като общество се справяме с проблема с насилието и срещу жени, сигнали, видяхте вълната от сигнали след случая с 18-годишната Дебора в Стара Загора, но и срещу мъже, защото има и такива много случаи, за които не се говори толкова много. По темата поканихме адвокат Силвия Петкова и Мина Варсано, терапевт в Центъра за социална рехабилитация и интеграция, с която пък ще обърнем внимание на един момент, който може би се минимизира сред цялото възмущение на обществото, именно, че трябва да се работи и с насилниците. То не е да ходи да се подписва само на една пробация, както каза вчера генерал Гиоров в ефира ни, а трябва да има и комуникация, някакъв вид общуване, проследяване на този човек, който извършва такова деяние. Здравейте, дами! Доброто. Здравейте. Ще си позволя да дам думата първо на адвоката, юриста тук на масата при нас. Адвокат Петкова, равносметката ви от вчера. Загатнах основните промени. Със сигурност обаче предстоят още дискусии. Омбудсманът предлага също така да се създадат нови състави за изтезаване и така уронване на достоинство, нанасяне на тежки психични травми чрез деянието, което би могло да се извърши. С пример посочи, например, обръсването на главата, подстригване и така нататък. Макетното нощче с 400 шева на Дебора и така нататък. За съжаление, в последните години се наблюдава една тенденция да се изменя наказателния кодекс за конкретен случай. Като
Аз винаги съм поддържала тезата, че това се случва единствено и само с цел така да се успокои общественото мнение, защото практически тези промени, които са така написани набързо, които са внесени набързо, приети набързо, те не могат да доведат до ефективно правоприлагане. Даже точно обратното. Промените, свързани с домашното насилие през 2019, които пак бяха така създадени с цел да успокоят общественото мнение заради обявяването на Истанбулската конвенция за противоконституционна, те бяха и все още са абсолютно неприложими. Добрата новина е, че обществото обаче вече разбира. Тоест, то първо поиска да разбере какво представлява наказанието, каква е неговата цел, какво означават размерите на наказанията и осъзна, че това какъв е размера на наказанието няма абсолютно никакво значение за генералната превенция. Значение за генералната превенция има неизбежността на наказанието. Тоест, обществото да знае, че за това престъпление неизбежно ще бъде наложено наказание, без значение от неговия размер. Ако трябва да обобщим това, което казахте, по-скоро са в добра посока тези промени или има много сериозни въпросителни по отношение на това, че тези промени се правят под обществен натиск, защото такава теза чухме вчера от нашите гости тук в студиото, не само от генерал Гилров? При всички положения смятам, че е втората хипотеза, която посочих. Под обществен натиск, което не е много здравословно, казвате пък за... По никакъв начин не е здравословно, защото най-малкото... Давам пример от конкретния законопроект. Да. Предвиждат се 8, до 8 години лишаване от свобода за средна телесна повреда. Да. Тоест, това е максимум. Средната телесна повреда е умишлено престъпление. Едновременно с това в наказателния кодекс се предвижда максимум 8 години лишаване от свобода за причиняване на смърт поради умишлено нанесена телесна повреда. Тоест няма никаква логика и никакво съотношение между съставите. Всъщност размерите на наказанията отразяват и обществената опасност на самото деяние. Тоест колко тежко е то, в каква степен засяга определени обществени интереси, които се защитават. Не може, тук влизам само в конкретиката, нали, нямаме време да, темата е много, много широка и нямаме време да обясним какви са генералните проблеми в този законопроект, но давам само пример, че не е допустимо умишлено нанесената телесна повреда да се наказва с същия максимум, като причиняването на смърт вследствие на така нанесена телесна, средна телесна повреда. Госпожо Върсано, с насилниците, освен наказанията, трябва ли да се работи и по какъв начин? Всъщност, това казах и в началото, когато ви представях, че вие сте човек, който може пък да ни даде малко повече яснота. Може да се работи с тези хора. Изграждат се ни психопрофили. Четох едно интервю в 24 часа, ако не се лъжа. Какъв бил психопрофил на извършителя на деянието над 18-годишната Дебора? Какви ли не е чудеса, не прочетох? И какво от това? Хубаво имаме психопрофила и... Първо, аз съм много щастлива, че сме поканени двете, защото точно това са двете страни на монетата. Когато говорим за насилие, като че ли гледаме дребния шрифт на договор за покупка на вещ. Взираме се, не можем да видим същината. Мерките, които се взимат, компетентни лица, разбира се, заемат своята позиция, но работата, която се върши с насилника, а и с жертвата, е крайно недостатъчна. Защото аз имам един въпрос. Какво се случва с хората, които излежават своята присъда? Как те се променят и как те се застраховат или как се извършва превенция, те да извършат ново престъпление? Друго престъпление, да. Ново. Отговор, за съжаление, е никак. И точно това е нашата идея, която наистина аз мечтая за нея от вече 15, може би 20 години ще станат. Да може да се направят тези промени, да има грижа за насилника. Тоест, не да се грижим за насилника, разбира се, психологически. А да се работи с него, за да не извърши промяната. Друго престъпление. Да, и не само той да не го извършва, защото това си свърш... тази работа я свършва затвора, да. А да се промени неговия начин на мислене, неговия емоционален свят и неговото поведение. Това възможно ли обаче? Смятам, че това е възможно. Освен това, ние разглеждаме агресията. Има ли такъв пример от други държави? Има, също така? Има такъв пример. Това се прави в САЩ, в Англия, в Германия, дори в една близка Полша, в която те не казват, те не им дават опцията или се лекувай, или бъди в затвора. Те казват, бъди в затвора и се лекувай. И се лекувай. Няма опция човек, всъщност в другите държави, няма опция човек да не получи такава. Имаме ли яснота обаче от някакви проучвания за ефективността на този подход? Все още нямаме. Това е любопитно. Нямаме такива проучвания. Проследяването е 2 години. Това
Това е всъщност и моята цел, да има такова дълго проследяване. Защото какво правят центровете за рехабилитация на зависими? В повечето случаи грижата се свежда, защото няма ресурс никакъв финансов, да. Се свежда до престоя там в самата общност, клиника и така нататък. Добре, след малко ще ви попитам конкретно да разкажем за начина на работа. Как точно се работи? Идва при вас един такъв човек, извеждат го от затвора или пък го посещават в затвора специалисти. Как се работи с него преди това? Обаче адвокат Петкова. Задълбахме в конкретните промени, които вчера на първо четене бяха приети в правната комисия. Тези бяха приети, да не фиксирам първо четене, защото те ще влязат още много скоростно се случват нещата, ще влязат за окончателно гласуване в понеделник, т.е. дискусията вече в пленарната зала. Омбудсманът, както споменах, предлага нови състави. Какво мислите за тези нови състави? Понеже не ги коментирахме, от тях вече има ли нужда и можем ли спокойно да гледаме закона, променяйки го и създавайки тези нови състави? Предложените от омбудсмана нови състави са и необходими, и правилно предложени, и смислено предложени. Част от тях обаче са свързани с конкретизация на определени деяния, в смисъл наказването на психическите увреждания вследствие на извършено посегателство срещу жертвата. Тази конкретика всъщност е необходима само единствено поради неправилно правоприлагане. Аз поддържам тезата, че психическите травми са отразени и в действащия наказателен кодекс, защото първо, постоянното разстройство на здравето, не опасно за живота, е форма на средна телесна повреда. Тук могат да влязат включително и отключени психически разстройства вследствие на такъв тип насилие, което, да речем, представлява престъпление от частен характер, бидейки лека телесна повреда, но пък едновременно с това самото то е довело до отключване на някакво психологическо разстройство, което има постоянен характер. От друга страна пък, вече когато се доведе до психическо заболяване, което представлява продължително разстройство на съзнанието, говорим за тежка телесна повреда. Но пак казвам, не казвам, че тези промени не са смислени, напротив, те са смислени и трябва да ги има, но тази конкретизация всъщност е свързана с неправилното правоприлагане и неправилното разчитане на действащите разпореди. Защото в крайна сметка наказателният кодекс е създаден за да обхваща общи разпоредби, които да се прилагат за всеки конкретен случай. Да. Ние не можем да вкараме в наказателния кодекс всяка възможна житейска хипотеза, която би могла да възникне. То не е и нормативно правилно. Тоест, пак да кажем като обобщение, трябва ли да се създадат тези нови състави според вас или не? Доколкото към настоящия момент не виждам светлина в тунела да се стигне до правилно правоприлагане, по-скоро бих казала, че подкрепям предложението на омбудсмана. Сега това предложение тя не може да го вкара госпожа Ковачева. Да видим кой от депутатите или кои представители, понеже предполагам, че са няколко представители на парламентарни групи, ще внесат тези предложения. Вчера тя самата присъства на тази правна комисия, където бяха приети на първо четене промените, които дискутираме. Исках още нещо да ви попитам. Имате ли притеснение по отношение на интимната връзка като понятие, което, знаете, много беше разкритикувано в социалните мрежи? Как се дава възможността при един, видите ли, нелеп скандал от преди години, вече някой да се сезира прокуратурата и така нататък? Защото интимната връзка, съжителство устойчиво между двама души, крайно интимни отношения и така нататък, но ходим си на гости един на друг, имаме си връзка. Как доказваш първо интимна връзка? Второ, това до каква степен наистина ще задълбочи случаите, в които някой може да злоупотреби с този текст в закона? Поначало дефинирането на това понятие, дори да не говорим за интимна връзка, дори да говорим за фактическа връзка, т.е. идеята да обхванем тези отношения, хората, които не живеят заедно. Точно така, които не живеят заедно, които не са в брак. Точно така, които имат някаква форма реално на интимна връзка. Дефинирането на това понятие е особено трудно. Така че тук не бих критикувала законодателя заради това, че лошо е дефинирал понятието, просто защото то наистина трудно се дефинира. Има ли необходимост от това понятие в закона или може защитата на хора, пострадали от жертви на насилие, да бъдат приравнени към други членове разпоредби в наказателния кодекс, които касаят насилието?
Без да има необходимост да се вкарва в закон за домашното насилие интимна връзка. Те могат да бъдат приравнени, но те ще бъдат приравнени на общия случай, т.е. на основния състав, който е... Така, отварям една скоба набързо. Има три вида състави в наказателния кодекс. Основен, квалифициран, който се наказва по-тежко, и привилегирован, който се наказва по-леко. В тези случаи, ако не бъде включена интимната връзка, хората, които се намират в такива или фактическа връзка, или каквото и да било по-прецизно понятие, което отразява този тип отношения, тези хора ще бъдат приведени към основния състав. Тоест няма да имаме по-тежко наказване. Въпреки че този тип насилие отразява по-висока степен на тежест на деянието, защото освен посегателството срещу личността, което е най-често срещаното, има и още едно посегателство, което отразява схващането за неравенството между половете. Така че при всички случаи този тип отношения трябва да бъдат уредени. Под една или друга форма. Точно така, под една или друга форма трябва да бъдат уредени в наказателния кодекс, но не набързо, а трябва доста сериозно да се помисли и да се създаде прецизна дефиниция, за да може да има първо ефективна защита и второ да се избегне възможността за злоупотреба. Тази, която видяхте като предложение, не е прецизна според Категорично вас. Не е прецизна, но тя не е прецизна точно защото е създадена по така наречената бърза писта. Да. Въпреки че от много-много години правозащитници и граждански активисти и колеги адвокати, занимаващи се с семейно право, се борят това да се случи и точно взето са се блъскали в стена до момента. Госпожо Върсано, с вас да завършим. Финалният ми въпрос е именно това, което ви казах преди малко. Как всъщност се работи с насилниците? Как да го визуализираме всички ние? Аз, нашите зрители? Всъщност за сега мога да кажа с една дума. Да. Работи се по желание. Доброволно. В смисъл? Насилника ли избира? Или? Започва се най-често от семействата. Те казват, че в семейството има зависимост, защото обикновено това излиза през някаква зависимост. Аз по-скоро ви позиционирам в хипотезата, когато имаме извършено престъпление, имаме насилник, който е с присъда, в сила е вече, и оттам насетне как се работи с този човек? И оттам насетне се работи първо за неговите емоционални проблеми с агресията и с насилието. Неговите, също така и на семейството. Защото предложението на омбудсмана е прекрасно, защото ние дори нямаме представа колко видове насилие има като унижение при децата. Започва се от най-ранна детска възраст. И човека има 6 месеца интензивна терапия и след това 2 години проследяване. Защото да, външно, физическите травми... Беседи ли са тези интензивни терапии? Беседа ли е тази интензивна терапия? Те са групови и индивидуални. Човек има разговори с психолог, както с терапевт и както с хора, които са вече възстановили. Които не е... Имаме такива хора вече, които са рехабилитирани. Да, как ви звучи на вас, адвокат Петкова, идеята да се работи с насилниците, за да се предотврати евентуално извършване на друго деяние? Категорично необходимо е да се работи с насилника, не само с жертвата, защото, както каза госпожа Върсано, няма как ефективно да се предотврати осъществяването на повторен акт на насилие, ако той не бъде психологически отработен. В интерес на истината, пробацията като наказание предоставя такава възможност чрез включването в програми за обществено въздействие. Проблемът е, че тази пробационна мярка е трудно до почти невъзможно приложима, тъй като такива програми за обществено въздействие или липсват, или са много малко. Така че това, което казахте в началото, че пробацията е просто осъдения да ходи да се подписва някъде, то не е вярно. То не е така. Не трябва да бъде така по принцип. Други въпроса е какво на практика наистина се случва. Наказателният кодекс предвижда 6 вида пробационни мерки. Посещението при пробационен служител е само една от тях. Да. Благодаря ви, дами. Благодаря ви. Няма да спрем да говорим за това. Надявам се да имаме движение напред и то в позитивни стъпки и посока. Защото всичко това, което наблюдаваме през последните 5 дни, не трябва да е всяко чудо за 3 дни. Да говорим медиите, в един момент да спрем и да отидем на следващата голяма новина, водеща тема. Надявам се да успеем този път да променим наистина в някакъв смисъл системата и всеки един от нас от този граждански заряд, като че ли съм по-голям оптимист, не знам за вас. Как ви се струва? Вървим ли към промяна? Хората излязоха на улицата. Смятам, че да. Дано. Благодаря ви, дами.